Споделете, господине, къде отиваме, колега, да ловим? Здравейте, приятели на риболова. Аз съм Стоян Стоянов от Теречани. Днес се намираме на Воденя. Ще ловиме едри кефали. Ако няма кефали, паламут. Да, или паламут. Малко зарган, миди, раци, таподия. Ах, таподия! Топ! Има колюд. Това открито море. Ето всичко лови ципорът. На майка му, как ме я. Ама навътре ловат. Знам ме, трябва да взема на това. Ловат ципора, бе. Абе, ти ципора ловат? Абе. Сега Сега е много интересно, сега е много интересно къде... Ето го, тук ще ловиме. Що е това? Тук ще ловиме. Нека да разгледаме малко. Там изкарат такива градинки, много се скъпно изкара нещо. Тук ще ловиме. Само, Коста, гледай, виж, това е. Мога да видите, това е гръцката връдица. Ах, таподия! Некой си поснал ли, бе? Да. Ки разберем ли, че е фанал? Надявам се. Тук е чисто на риба. Къде? Кораб е много. Това е тук плитко е.